Поредна оставка в кабинета Борисов 3. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН Велико Търново на 20 юни. Аз съм Николай Ангелов, ето и по-важните акценти от деня. От КНСБ настояват за двойно увеличение на добавката за лична помощ при хора с трайни увреждания. Това някои майки разбраха вчера по време на съвета. Това число и майки, които протестират, и тяхните лица са на 80 или 85% увреждане. Млад футболист от Етър спечели стипендия от 36 000 паунда. БСП внесе в деловодството на парламента искане за вот на недоверие към правителството. Той е на тема сигурност и е подписан от всички 80 народни представители от парламентарната група. Мотивите са пълен провал на работата на Министерския съвет, за работата на МВР, пълен провал в осигуряване на националната сигурност, както и провал в работата на Министерския съвет при осигуряване на необходимите условия за работа на българския военнослужещ. Дали сме десетки примери, с които може да се запознаете, но очевидно е, че доверието на българските граждани в работата на МВР е спаднало драстично. Българският гражданин вече не вярва на МВР и поради тази причина и не съобщава вече за извършени престъпления, тъй като информацията от МВР изтича. Затова има десетки примери. Увеличава се битовата престъпност, увеличават се и неразкритите убийства. Ще дам още някои примери, като например телефонните измами. Няма правителство в Европа, което да не може да се справи с този вид престъпление. В България за 2017 година разкриваемостта е 85%, като сумите на ожилените граждани за миналата година са се увеличили с 5 милиона. Заместник-министърът на труда и социалната политика Росица Димитрова подаде оставка, която беше приета от премиера Борисов. Мотивът на Димитрова е създалото се обществено напрежение във връзка с участието и в 11-та сесия на конференцията по изпълнение на Конвенцията за правата на хората с увреждания, която се проведе в Нью-Йорк. Междувременно протестите на майките на деца с увреждания продължават в цялата страна. Само седмица след като министърът на труда и социалната политика Бисер Петков подаде оставка, а ден по-късно беше върнат на поста си от премиера Борисов, днес Росица Димитрова стана поредният министър в кабинета, който хвърли оставката си. В разгара на протестите на хората с увреждания за забавения закон за социалните услуги и личната помощ, Димитрова е пътувала в бизнес класа с билет за над 8300 лева до Нью-Йорк. Това породи обществени дискусии и напрежение. Радвам се, че имаше доблестта да си подаде оставката. Това показва, че всъщност може би осъзнава колко е сбъркала, но бих помолила, ако може да ги върне тези 18 000 лева на данъкоплатеца, в случай аз родител на увреждане, който си плаща данъците всяка година и е изряден при това. Можем да ги използваме за децата с увреждания, за хората с увреждания. Вчера по време на дискусията за предлагания нов закон за личната помощ, изготвен от омбудсмана Майя Манолова, лидерът на КТ Подкрепа Димитър Манолов, освен че го определи като скалъпен, набързо и необмислен, се обърна към протестиращите майки с думите: и престанете да разхождате тия нещастни деца по улиците. Засрамете се малко! Засрамете се малко! Въпреки че направи опит да се извини в ефира на национална медия с обяснението, че не е разбран правилно, протестиращите са категорични. Какво общо имат синдикалните организации с хората с увреждания? Какво те са направили за хората с увреждания? Да не би да са ги интегрирали в някаква работна среда, да са създали някакви условия за тях? Защо той ще нарича моите две деца нещастни? Напротив, децата ми са много щастливи. Изключително невежо изказване. Така че да ме прощават синдикалните организации, ходят и я се скриват някъде. Мястото им не е там. Въобще да ги няма. Палатковите лагери остават и майките на деца с увреждания са решени да продължат с протестите колкото и до когато е необходимо. Двойно увеличение на добавката за лична помощ при хора с трайни увреждания искат от КНСБ. 18 000 от синдикалните членове в България също са с висока степен на инвалидност и живеят в малки населени места, като разчитат единствено на личните си асистенти. Това съобщива Велико Търново президентът на конфедерацията Пламен Димитров.
Пламен Димитров е категоричен, че много от хората с трайни увреждания живеят в провинцията и са надживели семействата си, затова разчитат единствено на собствените си възможности и на помощта, която получават за асистент. И ние предлагаме час по-скоро спешно да бъде удвоена тази добавка. Защото тя е за чужда помощ, но е пари в брой, който получава човека. Не ги даваме на някой асистент, не ги даваме на някаква организация, защото има в този закон има едни посредници, има там едни административни нужди, пък въобще ще е просто. Тоест има едни загуба на ресурс по веригата. Даваме ги на човека. Димитров коментира и предложенията на омбудсмана Майя Манолова, свързани с закона за личната помощ, при който тя настоява за увеличение на средствата с още 100 милиона лева, но ограничава получаването на лица, които имат по-нисък процент инвалидност. По думите му, над 3 пъти намалява подкрепата за дете с 90% увреждания в момента, в който навърши 18 години. Но закон за личната помощ не решава този въпрос. Това някои майки разбраха вчера по време на съвета. Това число и майки, които протестират и тяхните лица са на 80 или 85% увреждане, този закон още не говори за тях. За тях няма решение, като са на 85. 90 и нагоре. За тях само се отнася този закон на Майя Манолова. Димитров сподели, че има липса на диалог за решаване на индивидуалните проблеми. Според него, увереността на Майя Манолова, че може да намери решение на всяка ситуация, е задълбочила проблемите на хората с увреждания. От КНСБ обясниха също, че така нареченият закон на омбудсмана не е издържан правно. Хора с увреждания и деца с увреждания, 90 и повече процента, за които говорим, са най-тежките случаи, са малко над 80 000 души. От тези всичките, за които говоря в момента, съвкупности. Законът за личната помощ, както беше предложен, всъщност адресира само тези 80 хиляди, по това по един не до край справедлив начин, както казаха организации за хората с увреждания. 530 хиляди души са регистрирани в НОИ и получават пари от държавата, а хората с увреждания в България са над 648 хиляди души, сподели още Пламен Димитров. 20 самостоятелни детски ясли и яслени групи с общо 972 места в тях функционират в област Велико Търново. В сравнение с предходната година, местата в детските ясли в областта през 2017 година намаляват с 32, като в самостоятелните детски ясли местата са 766, а в яслените групи към детските градини 206. През 2017 година в самостоятелни детски ясли и яслени групи в областта са постъпили 896 деца или са 71 деца по-малко в сравнение с 2016 година. В края на годината за отглеждане и възпитаване в детски ясли остават 829 деца. Младият футболист на Етър, Велико Търново, Христо Килмеров, спечели пълна стипендия от английското училище Брукхаус Колидж. Десетокласникът на природо-математическата гимназия Васил Друмев заминава за острова с надеждата да сбъдне мечтата си. Един ден да стане играч на Манчестър Сити. Спечелването на стипендията никак не било лесно. Христо трябвало да се яви на изпит по математика и английски език. Едва след това трябвало да демонстрира качествата си на зеления килим. Успял да се пребори с конкуренция от 35 души и единствен получил пълната сума за обучението си. Стипендията е на стойност 36 000 паунда. Ще ходя в колежа Брукхаус Колидж, се казва. Намира се в близост до Лестър. Маркет Хърбро се казва града. През септември Христо ще лети за Лестър, а оттам ще се премести в малкото градче Маркет Харбъро, където е ситуирано училището Брукхаус Колидж. В него се набляга сериозно на ученето, но и на спорта. Колежът разполага със собствена футболна академия, която подбира най-качествените футболисти от цял свят. Те си работят сами, но доста от техните деца в момента играят в по-големи отбори, като Лестър, на Хонг-Конг отбора също националния. Мисля, че имаше и още много, за които аз не мога да се сетя в момента. Обаче имаше доста такива известни клубове, английски. Христо е твърдо решил да покаже всичко, което е научил Фетър. Обещава да се стреми да става все по-добър и да постигне мечтата си, а именно да стане футболист на любимия Манчестър Сити. Сега се наслаждава на световното първенство, следи мачовете на испанците, за които е убеден, че ще вдигнат трофея в Русия. 387 нарушения са констатирани по време на последната акция, организирана от Европейската организация на службите на пътна полиция.
Над 19300 водачи са проверени за употреба на алкохол и наркотици в цялата страна. Близо 300 от тях са били зад волана след употреба на алкохол, а други 90 под влияние на наркотични вещества. Най-много нарушения са засечени в Бургас и столицата, а най-малко в Монтана и Сливен. За сравнение, при предишната операция, проведена в края на миналата година, се отчита значителен ръст на хората, които сядат зад волана, употребили алкохол или наркотици. Традиционната акция на полицията «Ваканция да пазим живота на децата на пътя» започна в Шумен с превантивни беседи в училищата. Целта е да се ограничат причините и условията за пътни инциденти по време на летните месеци. Служители на полицията в Шумен продължават своите срещи и беседи с ученици, за да им разясняват правилата за движение и безопасност. Акцент в превантивната работа на полицаите са както велосипедистите, така и младежите, които искат да шофират. Като основно в тези 10-минутни беседи се акцентира върху недопускане управление от неправоспособни водачи, използването на колани, каски, защото знаете, че тази възрастова категория деца много често се изкушават от това през ваканцията да управляват моторни превозни средства, било то автомобили, било то мотопеди, мотоциклети, и силите ни са насочени основно към това нещо, да не се допускат тези нарушения. По време на срещите полицаите обръщат и внимание на задълженията на децата като пешеходци и как правилно и безопасно да пресичат пътното платно. Специализирани полицейски операции ще се провеждат и през месеците юли и август, като ще са съсредоточени край натоварените пътни участъци. Искам да приканя всички родители да спазват закона за движение по пътищата по отношение превоза на деца. Същите да използват обезопасителни колани, за малките да бъдат използвани и предвидените системи за обезопасяване, така че да се намалят тези пътни инциденти до нулата, така да се каже. Калоян Кръстев често пътува с детето си в колата. Той е поставил столче и винаги вози мълчугана в него. Предпочитам да е отзаря, защото там е доста по-защитено мястото на автомобила. При евентуален удар шофьора гледа се предпази, което зад него също е по-защитено. Но да не става. Най-важното е да не става. При катастрофи през миналата година са загинали 2 и са ранени 12 деца. От началото на тази година в Шуменско е загинало едно дете, а други 7 са ранени при пътно-транспортни произшествия. Новините от света на 20 юни. Израел порази 25 обекта в ивицата Газа в отговор на обстрел с ракети от палестинската територия. В знак на протест срещу високите цени на горивата, руски дипломат отиде на работата си с кон. Утре се очаква САЩ да предадат 2 изтребителя от пето поколение F-35 на Турция, а в Македония е възможно да се стигне до импичмент, ако президентът Иванов откаже да подпише договора за разрешаване на спора за името. Следват подробностите. Четвъртък, 21 юни, САЩ ще предадат на Турция първите изтребители от пето поколение F-35, въпреки противодействието на американските законодатели, съобщи телевизия CNN. Информацията е потвърдена официално от представител на Пентагона. Според него церемонията, посветена на предаването на първите самолети, ще се състои в четвъртък в тексаския град Форт Уърт. След това два изтребителя ще бъдат насочени към базата на военно-въздушните сили Люк в щата Аризона, където се намират и турските пилоти на изтребителите. Скоро ще започнат и подготовка за полети. Анкара има намерение да прибере над 100 от новите изтребители F-35. Израелската армия съобщи днес, че тази нощ е поразила около 25 обекта в ивицата Газа в отговор на обстрел с ракети от палестинската територия, предаде Франс Прес. В изявлението се посочва, че през нощта израелските въоръжени сили са засекли около 30 снаряда, включително ракети, изстреляни от Газа в посока Израел. На международната сцена цари безпокойство от засилващото се напрежение и влошаването на хуманитарната и икономическата ситуация в палестинския анклав, което може да доведе до нова война, отбелязва Франс Прес. Палестинското ислямистко движение Хамас, което управлява Газа и Израел, водиха три войни от 2008 година до сега и през 2014 година обявиха прекратяване на огъня, което често се нарушава. Македонският президент Георги Иванов призова премиерът Зоран Заев веднага да започне процедура по импичмент. Изявлението на Иванов е по повод вчерашното интервю на Заев,
в което министър-председателят заяви, че е възможно да се стигне до отстраняване на президента, ако той откаже да подпише договора за разрешаване на спора за името. Иванов се обърна към Заев с призив да използва мнозинството от 2/3, което е необходимо за промени в Конституцията на Република Македония, и веднага да започне процедура за уточняване на отговорността на президента и гласуването на импичмент. Иванов е категоричен, че въпреки заканите и натиска оказани върху него, той остава на позицията, че договорът е вреден. Руски дипломат отиде на работното си място на КОН в знак на протест срещу високите цени на горивата. Михаил Пучковски обясни пред своите колеги, че при сегашните стойности на бензина и дизела, той не може да си позволи да кара автомобил до и от работното си място. Ето защо той яхна коня ракета. През последните месеци цените на горивата в Русия скочиха драстично заради вдигането на акцизите. Федералното правителство на Дмитрий Медведев беше принудено да декларира, че цената на литър бензин няма да премине 100 рубли или 1 евро и 40 евроцента. Така се разделяме. Повече новини ще намерите на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна нощ.